Добър вечер, уважаеми учители, ученици, гости и приятели! Добре дошли на юбилейният концерт, посветен на 35 години от създаването на Синдиката на българските учители. Организация, която отстоява правата, мисията и достоинството на българските учители. Днес празнуваме не просто годишнина, празнуваме силата на знанието, вярата в младите хора и достойния път на българския преподавател. Нашият празник е и празник на таланта. Вижте как чрез изкуството, спорта и традициите ученици и учители от цялата община Своге създават истинска феерия от емоции. Преди да поставим начало на празничната ни програма, е чест за нас да поканим на сцената един човек, който неотлъчно стои зад учителската общност в нашия регион, господин Георги Димитров, председател на Синдиката на българските учители за община Своге. Той е не само защитник на правата на учителите, но и носител на едно от най-престижните отличия в системата на българското образование. Почетното отличие Неофит Рилски, за което му бе присъдено съвсем скоро. Това признание е доказателство за неговата отдаденост, професионализъм и принос към развитието на образованието в България. Нека го приветстваме с горещи аплодисменти. Уважаеми колеги, скъпи гости, днес сме тук, за да отбележим една значима годишнина, а именно 35 години от учредяването на Синдиката на българските учители. 35 години на големи промени и трансформации в българското образование, но и 35 години на упорита работа, защита правата на преподавателите и стремеж към по-добро образование за нашите деца. През цялото това време се борехме за по-добри условия на труд, за достойно възнаграждение, за уважение на нашата учителска професия. Всъщност, да си учител не е просто професия, а призвание, защото ние предаваме на нашите ученици не просто информация и фактология, ние им вдъхваме надежди, даваме им амбиции за развитие, възпитаваме ценности от тях. Ето защо аз вярвам, че най-добрите дни всъщност са пред нас, но разбира се, не трябва да забравяме, че за да постигнем истински напредък, истински успехи, трябва да вървим всички заедно напред. Още веднъж ви благодаря, че днес сте тук на нашия празник и ви благодаря за неуморния труд и отдаденост към учителската професия. А сега имам удоволствието да ви прочета поздравителен адрес от председателката на Синдиката на българските учители, доктор на икономическите науки Янка Такева. Уважаеми господин Димитров, уважаеми колеги, искрено и сърдечно ви благодаря за поканата да споделим заедно тържествения концерт, с който Общинския координационен съвет на село Своге чества знаменателната за българското образование годишнина. 35 години от създаването на Синдиката на българските учители, най-голямото и влиятелно професионално обединение в България. За мен е чест и удоволствие от името на изпълнителния комитет на Синдиката на българските учители и лично от мое име да ви поздравя и да ви пожелая прекрасен юбилеен празник. Уверена съм, че тържественото събитие достойно ще представи водещата роля на СБУ в градивното развитие на българското образование и на учителския синдикализъм в духа на най-добрите ценностни традиции и на актуалните съвременни тенденции в предучилищното и училищното образование и синдикализма днес. Юбилеят е и моментът за равносметка, който убедена съм, че ще покаже, че СБУ, създаден с вяра и ентусиазъм, с дълновидност, отговорност и позитивизъм, винаги инициира най-добрите политики за просперитета на най-значимия публичен сектор у нас. Забележителният юбилей е символ на дългогодишната ни борба на неуморните ни усилия и отговорната ни работа за усъвършенстване на учителската професионална квалификация, кариерно развитие и повишаване авторитета на учителя,
и на престижа на професията му, за подобряване на условията на труд и трудово законодателство, за защита на правата на работещите в системата на предучилищното и училищното образование и повишаване на ефективността на механизмите за социално партньорство и съдоказателство, засилвайки единството и солидарността на българското учителство. През годините постигнахме заедно много успехи и преодоляхме неизброими предизвикателства, като винаги поставихме интересите на образованието и учениците на първо място, при това в постоянен диалог с институциите, родителите и обществото. И днес, скъпи колеги и приятели, ние имаме щастието да честваме 35 годишнината на Синдиката на българските учители с достоинство и с увереност в неговото бъдеще. А това е, вярвам, изключителна чест и привилегия, която се случва веднъж в живота. Уважаеми господин Димитров, уважаеми колеги, пожелавам на вас и във ваше лице на всички членове на Синдиката на българските учители в община Своге, колеги и гости на събитието, благополучие и оптимизъм, успехи в трудната, но толкова важна учителска и синдикална работа. Нека този празник бъде повод за гордост и удовлетворение от постигнатото, но също така и стимул за нови начинания и още по-големи успехи в бъдеще. По повод 35 годишнина от учредяването на СБУ, Синдикатът на българските учители удостоява ръководството на Общински координационен съвет на СБУ Своге с почетен плакет. С уважение, председател доктор Янка Такева. А сега искам да изкажа и сърдечни благодарности на господин Станчо Атанасов, директор на професионална гимназия Велизар Пеев, град Своге, и на госпожа доктор Соня Маринкова Йорданова, директор на Средно училище Иван Вазов Своге, за топлите думи в поздравителните адреси, които ни изпратих. Синдикатът на българските учители е силен не само със своята история, но и със своите хора, онези, които в продължение на десетилетия работят неуморно за общността. Днес ще отличим две изключителни личности, които са част от синдиката още от самото му създаване в град Своге. Хора, отдали сърцето и труда си на синдикалната кауза. Наградите ще връчи Георги Димитров. С огромно удоволствие от името на Общинската организация на Синдиката на българските учители в Своге ще наградя с почетен грамотив знак на признателност за дългогодишния неоценим принос към образованието и синдикалната дейност госпожа Елизавета Калафонски и госпожа Мариана Кацарова. След тези вълнуващи моменти, изпълнени с признание и уважение, е време да започнем празничната концертна програма, посветена на 35 години от създаването на Синдиката на българските учители. Програма, в която ще видим как ученици и учители от община Своге с талант, вдъхновение и обич към изкуството превръщат сцената в празник на духа. Ще се потопим в свят на музика, танц, театър и спорт. Свят, в който всяко изпълнение е израз на благодарност към учителите.
Видяхме как спортът и изкуството се преплитат в едно зрелищно начало. Благодарим на клуб по акробатика Спортист Своге за силата, грацията и красотата, с която откриха нашата програма. В клуба участват ученици от средно училище Иван Вазов, град Своге, и основно училище Васил Левски, село Церово, с ръководител Галина Войнова и помощник треньор Десислава Ведова. Продължаваме с изпълнение, което носи силно послание и изисква не само глас, но и емоция, смелост и сцена с сърце. На сцената ще чуем Яна Велинова, възпитаничка на професионална гимназия Велизар Пеев, град Своге. Тя ще изпълни една от емблематичните песни на световна сцена «Зомби» и ще й вдъхне нов живот със своят глас и присъствие. Посрещнете я с аплодисменти. А сега сцената ще се изпълни с слънчеви усмивки и български ритми. Посрещнете с аплодисменти детска вокална група Весели звънчета, която ще ни зарадва с две прекрасни песни. Тамбури дрънкат и залюби малък имен.
Благодарим на детска вокална група Весели звънчета към читалище Градище с ръководител Михаела Иванова за това пъстро и слънчево изпълнение. Музиката има сила да докосва, да разказва истории и да остава дълбоко в сърцето. Следва едно изпълнение, което ще ви развълнува със своята чувствителност и искреност. На сцената ще посрещнем Даная Георгиева, ученичка в професионална гимназия Велизар Пеев, град Своге. Тя ще изпълни песента «Стей» с усещане, финес и талант, който обещава бъдеще. Продължаваме с нова порция настроение чрез грацията,
ритъма и неподправената енергия на най-малките гимнастици в нашата програма. Посрещнете с аплодисменти Клуба по гимнастика и танци към Народно читалище Градище с ръководител Силвия Маринкова, които с усмивки и с много настроение ще превърнат сцената в истински празник на движението. Бурни аплодисменти! Продължаваме нашето пъстро пътешествие с една сценична изненада, изпълнена с хумор и актьорски талант. На сцената ще видим театрална група Глапе БГ при основно училище Свети Иван Рилски, село Искрец. Млади артисти, които с всяко свое появяване предизвикват усмивки и бурни аплодисменти. Пригответе се за настроение, остроумие и един скетч, който ще ви върне в добре позната, но завинаги забавна училищна атмосфера. Боби, хайде да влизаме за час, че госпожата пак ще мърмори. Писна ми от тия часове, искам по-скоро да дойде ваканцията. Вчера баща ме попита: сине, как е в училище?
С баща на двойка аз не разговарям. Вчера казвам на мама, че директорът на училището ме попита дали имам братя и сестри. Тя ме попита аз какво съм казал. И аз казвам, че съм единственото дете в семейството. След това ме попита той какво е отговорил. И аз казвам, о, слава Богу! В училището родно веселие цари, тук имаш туроти и малви игри, ту литвата е шири, ту гъбата хвърчи, вода по мен се стича, взе се смяхих ти. Като си помисля, колко хубаво си изкарвахме цялата година. Помниш ли как се бихме момчета с момичета? Госпожата всеки защитаваше тия момичета. Не бе, тя не искаше да се бие на госпожата за това. Помните ли в първи клас, ако и дръпнеш плитката, значи я харесваш. Ако я биеш чантата по главата, си е вече любов. Битка почна в клас, щупихме вратата. Кой е виновен Елмар? Кресна госпожата. Ще си купите врата, щом сте тарикати. Рече нашата госпожа, бързо по местата. Добър ден, ученици! Добър ден, госпожо! Ти защо си се залепени ухо, да не се удари? Госпожо, нали вчера ми казахте, че като слушам уроците, от едното ухо влизат, а от другото излизат. Затова днес запуших едното, за да може уроците да влезнат в главата ми, а като отида вкъщи ще запуша и другото, за да се стоят там. Николай, я ще ми кажеш. По математика имаш 5, по български имаш 5 и ще съм доволна от оценките. Ти какво мислиш по въпроса? Да, госпожо, нали 2 и 2 прави 4. Още един път, като ми пишете 2, ще стане 6. Ще бъда отличник. Видя ли бележката? Да, видя го. И плесне с ръце. Просто плесна с ръце. Лошото е, че моята глава беше между ръцете. Ура, ще има награда! Сигурна ли си, че никой не е помогнал на папа ти да я напише? Не, госпожо, аз се гледах съвсем сама си го написах, но днес мисля да я оставя да си гледа сериала по телевизията. Ще ми пишете ли 6? Разбира се, че ще пишеш, но ще я разделя по-равно между теб и папа ти. За домашното български имахте да си помислите за описание на любима ваша птица, който сте го направили. Моята любима птица е бухала, но не знам нищо особено за бухала. За това ще разкажа за кравата. Кравата е бозайник. Има 6 страни. Лява, дясна, горна, долна, предна и задна. От задната страна има опашка, от която виси четка. С тази четка се гонят мухите, за да не падат в млякото. От главата служи за да растат рога и освен това, защото устата трябва да стои някъде. От долната част има мляко, оборудвано за да се дои. Като го доят не спира. Защо става така, не знам. Краката й стигат до земята. Когато е гладна мочи, а когато не издава нищо, значи вътре е пълна с трева. Бухал ли беше? Бухала, нито крава. Две в едно, госпожо, неочаквано добра комбинация. О,
Том Сойер и Хълбери Фин. Библията, госпожо. Как да си построим село? Много добре. И аз Конят бяга ли? Ди! Ако едно се разрушаваш поле, се удари в една неразрушима стена, какво ще се случи? Ще поскъпне тока. Госпожа, не знам къде е логиката, но тата казва, че каквато и простотия да се случи в тази държава, поскъпва тока. Който от вас не се учил, се получава петици и шестици от тия в рая. Останете да знаете ли къде ще идете в ада? Аз ви казах, че живея тук, няма да излезна. Има ли някой желая да ми каже, аз съм българче без грешка? Аз съм българче без грешка. Ще видим сега. Човекът ти крилата, да натам поне нещо може да направим. Опа, най-пак ще се изпитваме. Има животни с опашка, има животни и без опашка, има и змии, те са опашка без животни. Магаре, госпожо, е кой, който е завършил на онлайн училище. Хайде сега, аз казвам имена Тарас, а вие продължавате след мене. Така, шипка. Чечи, Роза, Капина, Марина. Ивана! За тебе само пески да са ти в главата. Това ще ти учи уроките. За всички мъжи. Какво ще правим до година в четвърти клас, не ги виждам. Математика, рисуване, английски, география, история и аз. Как не виждате в компанията кава на френежи от четвърти клас? Как ли ще се боря с тези зверове? Ясно пак ще има само 5 по 2. Да ми кажеш на английски изречения. Лапката пака в басейна и се удари. Ракет, хоп, фило, плоки, дала, Учебната година, а някой от вас може да разбрате за какво има на училище. Всички имаме на училище, да имаме на вакансите. It's
вечер ни показа колко дълбока и силна може да бъде връзката между младите хора и музиката. Следва една песен, която носи драматизъм, класа и изисква истинско вокално присъствие. Ралица Владова, възпитаничка на професионална гимназия Велизар Пеев, град Своге. Тя ще изпълни впечатляващата песен Skyfall и със сигурност ще остави следа в сърцата. Нека я посрещнем с бурни аплодисменти. Together, let this sky fall.
След това вдъхновяващо изпълнение е време да се потопим в ритъма на българската традиция. Следва изпълнение на ученици от основно училище Доктор Петър Берон, село Реброво и техният клуб Изкуството на танца по националната програма Заедно в изкуствата и спорта с ръководител Мирела Цветкова. Съчетание на ритъм, емоция и работа в екип. Това ще видите сега, представено с много сърце и усърдие. Аплодисменти!
в основно училище Свети Иван Рилски, село Искрец. Училище, което ще ни поднесе още едно вълнуващо изпълнение. На сцената ще излязат лекокрилите момичета от 3 клас, които със своята елегантност, финес и чувство за красота ще ни подарят едно истинско нежно преживяване. Нашето пътуване през света на изкуството продължава с 3 млади дами, които вече се представиха индивидуално. Те носят талант, музикалност и сценично присъствие. Следват изпълнения на Ралица Владова, Яна Велинова и Даная Георгиева, които с всеки тон и всяка своя песен завладяват публиката. Очаква ни музика, изпълнена с чувство и класа. На сцената ще се присъединят и Иво Иванов, музикален ръководител в професионална гимназия Велизар Пеев и неговият ученик по китара Александър Младенов.
в програмата, когато на сцената се срещат опитът, вдъхновението и обичта към музиката, въплътени в самите преподаватели. Предстои да чуем Иво Иванов, ръководител на рок-групата Класов Фън към професионална гимназия Велизар Пеев, и Станислав Събев, учител по музика в основно училище Петър Берон, село Реброво. Двама преподаватели, които не само водят децата към света на изкуството, но и самите те творят, изразявайки себе си чрез музика. Аплодисменти за таланта, за вдъхновението и за примера, който дават всеки ден. Здравейте, добър вечер. Казаха опита и вдъхновението, аз съм опит и той е вдъхновение. Благодаря ви, че сте тук тази вечер. За нас е истинско удоволствие да пеем специално за вас. Започваме ето така.
български песен. Все има още хора, които не помнят. Да опитаме заедно тогава. Но аз със себе съм готов да споря, дали това е най-важно на света. Живея на последния етаж, на сама точно просто звиде. Аз огледам тя и разкривам. След време, тук какво се звиде. Прозореца ще има светлина. Дали тогава пак ще слуша Битлз. Вечните поети ще чета. Малко по-различно, малко по-акустично. Далече се двигаш. Сякаш сън, сякаш дъжд, сякаш сняг, сякаш пролет и есен и зима. Твой пресякът младен дъжд,
Аз се спря и затворих очи, вероятно да те преживея, а душата виновно мълчи, само всякога мина през нея, само вятърът ведва пиле някакво изписука. Каква синева сме забравили някога тука. Синева Ще направим ли ученическото парче? Дами и господа, следва ученическото парче. Control.
Сърдечни благодарности на Иво Иванов и Станислав Събер за това вдъхновяващо музикално присъствие. С техните изпълнения сякаш целият концерт намери своя завършек с чувство, с послание и с обич към мисията учител. Аплодисменти още веднъж за тях! А сега е време да дадем думата на човек, който не само подкрепя образованието и културата в нашия регион, но и самата тя е двигател на културните процеси в община Своге. На сцената каним госпожа Нина Копринджийска, заместник-кмет на община Своге и председател на Народно читалище Градище Своге. Концертът тази вечер се осъществява с подкрепата на община Своге, за което изказваме сърдечни благодарности. Благодаря, уважаеми господин Димитров, уважаеми учители, скъпи гости и приятели. За мен е изключително удоволствие от името на общинска администрация и от името на кмета на община Своге, господин Емил Иванов, да ви поздравя по повод 35 години синдикат на българските учители. Вече 35 години вие сте до учителите. Подкрепяте ги, защитавате ги и доказахте, че сте техен сигурен партньор. Благодарим, че се борите за по-добро образование и за по-добро бъдеще за децата ни. Пожелаваме ви да продължавате да имате сили, вдъхновение и още дълги години успешна и ползотворна работа. Благодаря и на общинската организация за невероятния концерт, на който станахме свидетели тази вечер. Благодаря за опита и вдъхновението в лицето на всички учители, които положиха труд и дадоха таланта на децата да направят този прекрасен концерт. Честит празник, честит юбилей и приятна вечер! С топлите думи на госпожа Нина Копринджийска и с тази енергия, която ни събра днес, нашият празничен концерт достига своя финал. 35 години синдикат на българските учители. Това са 35 години сила, съпричастност и вяра в бъдещето, изграждано с обич и труд. Благодарим на всички участници, ученици, учители, ръководители и организатори, които направиха тази вечер толкова вълнуваща и красива. Благодарим на община Своге за подкрепата, на читалище Градище за домакинството и на всички вас, нашата публика, за аплодисментите и за признанието към учителите. Нека празничното настроение ви съпътства още дълго, а духът на учителството да остане жив във всяко училище, във всяко сърце. До нови срещи с благодарност, вдъхновение и светлина.